Какво е отвъдното? Кои са духовните ни връзки? Как срещаме кармичните си връзки? Какво е информационният канал? Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря на всички вас, че следвате моя канал, че сте абонирани за него. Благодаря ви за въпросите, които ми задавате, за прекрасните коментари, които ми оставяте, от които лъха вашата обич и разбиране. Днешното видео е посветено на една много интересна тема, която предполагам вълнува всички вас. Темата е за енергийните вампири. Темата за енергийните вампири е една от най-интересните. По причина на това, че енергийните вампири не са някъде далече, те са около нас, те са близо до нас. Ние ги срещаме всеки ден и може би трябва да се научим да ги разпознаваме. Може би трябва да се научим да се пазим от тях, но преди всичко трябва да знаем най-характерното, което е важно при енергийния вампиризъм, свързан с хората. Ние разговаряхме с вас много пъти за това, че нашето тяло е една енергийна система. Нашето тяло е един цилиндър, образно казано, който е пълен с енергия. И когато част от тази енергия се изгуби, независимо каква е причината, дали става дума за енергиен вампиризъм или за нещо, което ни се е случило и е свързано с стрес в живота ни, ние се разболяваме. Ние говорихме и за това, че имаме 7 чакри. От първа до седма чакра. И когато нашата енергия е нарушена, страдат първо последните чакри, шеста и седма. И тогава човек може да наблюдава различни психологически проблеми. Да речем, да му е криво, тежко, мъчно за нещо, да преживява нещо по-емоционално, да се гневи на някого или това да прерасне в чисто психичен проблем, който да е свързан с най-така неприятните емоционални състояния. Например, чувства на гняв, чувства на омраза, чувства на завист, на злоба. Тоест нещо все едно се е пропукало в нашето тяло, енергията е изтекла и всъщност на ниво психика ние наблюдаваме тези неща. Когато енергията ни е изтекла още повече, образно казано, тогава са нарушени и по-долните чакри. Говорим от седма, шеста надолу, нали, към първа чакра. И тогава се получават различни здравословни проблеми, когато енергията на организма ни е изтекла някъде. Ако трябва да обясним откъде ние черпим енергия. Най-нормалното и най-обикновеното е, че ние черпим енергия от много източници, които са около нас. Кои са тези източници? Най-големият източник на енергия, това е природата. Вие знаете, че има много техники и практики, които са свързани с това да излезем на чист въздух, да медитираме там или да отидем да прегърнем дърво, да си говорим с цветята или просто да направим една разходка и след това се връщаме ободрени, съживени, наситени с едно спокойствие, с една хармония, с една прекрасна енергия. Тоест всичките тези природни източници около нас ни дават енергията, която ни е необходима. Всички ние се раждаме с достатъчно енергия в телата си, но понякога на базата на онова, което преживяваме
в конкретния си живот на земята, например, в семейството, в колектива, в който сме, в приятелския кръг, ние понякога все едно страдаме от дефицит на енергия. Тоест, ние нямаме достатъчно енергия, защото нещо около нас, което се е случило или в което ние сме като ситуация, като проблем, ни тегли от енергията. И всъщност ние нямаме достатъчно енергия. По тази причина хората, които са енергийни вампири, всъщност, можем да кажем, че не са родени като такива, а че нещо в живота им се е случило и всъщност те трябва да си набавят енергия. Когато обаче това нещо в живота им е трайно, например, те са в едно семейство, в което ги малтретират, например, често срещано явление и в днешно време, не само, нали, в миналото. Например, децата в това семейство, когато са малтретирани, как са малтретирани? Не непременно някой трябва, нали, да ги обижда или да ги бие, достатъчно е да не им обръщат внимание. Тогава детето започва да страда от липса на енергия. Никой не се обръща, никой не му казва, че го обича, никой не го хваща за ръка, за да го заведе някъде. Родителите просто са някъде заети. Те работят или те си имат някакви други проблеми. Децата са оставени на самите себе си, никой не се интересува от тях. Това дете започва да има една представа за света, която е отрицателна. Тоест, то започва да мрази най-напред хората в семейството. То мрази родителите си, то мрази онова, с което се занимават, то мрази това, че те нямат време за него. И в такъв момент, нали, чисто психологически, това дете превъртява, образно казано. То се изпълва с отрицателни емоции, с злоба, с завист, с всякакви отрицателни чувства. И то търси някъде да се хармонизира. И когато това дете пораства, то намира точния начин да се хармонизира. По този начин, да речем, се създават енергийните вампири. Това е само единият от начините, другият от начините, да речем, хора, които са били неглижирани от околните. Например, те винаги са били кротки, тихи, несъздаващи проблеми. Никога никой не им е обърнал внимание по начина, по който, да речем, ние обръщаме внимание на някой, който ни прави впечатление. За да ни направи някой впечатление, той трябва да ни е спечелил с ума си, с действията си, с постъпките си, с онова, за което ни разказва. Много от хората не смеят да изявяват себе си. Те се опитват по някакъв начин да бъдат като сиви мишки, така да се изразят, да се слеят с тълпата и по никакъв начин те не искат някой да им обърне внимание. Защото те се усещат несигурни вътре в себе си. Тази тяхна несигурност не ги прави по-добри. Напротив, те се ядосват на себе си. Понякога те мразят себе си, защото не могат да се изявяват. И когато гледат хората, които са около тях, които се изявяват нормално, според случая, където се намират, понякога те изпитват към тези хора отрицателни чувства. Или те се опитват да се прилепят към тези хора, защото тези хора, разговаряйки с други хора, имат обмен на енергия с тези хора. Тоест, те имат достатъчно енергия в контакта с другите, те имат обмен на енергия с тях и в същото време те са източник на много енергия за хората около себе си. По тази причина
Онези, които имат по-малко енергия, се прилепват до хората, които имат достатъчно енергия и им стават спътници. Тоест, те са в компания с тях, те се опитват като да се впият в тях, те се опитват по някакъв начин да направят впечатление. Какво имам предвид по добро впечатление? Имам предвид това, че те се стараят в компанията на тези хора да бъдат послушни, да бъдат услужливи, да бъдат на разположение. Докато в един момент тази роля не се променя. Има още много други примери, които са свързани с малтретиране на хора в семейството. Независимо дали това е свързано с деца, дали това е свързано с вече зрели хора, по тази причина, онези, които са малтретирани, също са загубили част от енергията си, но те не могат да си я набавят. Как се усеща човекът, когато е нападнат от енергиен вампир? Изведнъж, така както е бил добре, той има усещането, че няма сила, че няма енергия, че все едно е изчерпан вътрешно. Понякога това може да е свързано с едно вътрешно притреперване, т.е. цялото тяло да притреперва. Изведнъж все едно жизнения му тонус спада. Какво имам предвид? Така както е бил добре, разположен, весел, бодър, изведнъж все едно слиза надолу на граница цялата тази енергия. Неща, които прави непрекъснато, в момента му изглеждат трудни. Например, трябва да изчисти вкъщи, не може. Трябва да отиде да напазарува, не може. Всичко му изглежда трудно. Всичко му изглежда тежко и той не иска да се занимава с него. Понякога при човека, който е нападнат от енергиен вампир, може да се получава така наречения Стокхолмски синдром. Това е привързване на жертвата към мъчителя. Има хора, които, въпреки че усещат, че някой около тях им пакости, те не могат да се оттласнат от него. Те просто са му там, на една ръка разстояние, стоят на разположение и по никакъв начин не могат да направят крачка встрани или да се обърнат и да кажат не и да си тръгнат. Подобни състояния са много тежки за повечето хора, защото трябва някой отстрани да се включи и да помогне на човек. Видно е, че той сам не може да си помогне. Когато знаем как се усещаме, че сме с изчерпана енергия, ние трябва да се вгледаме в хората, които са около нас и да можем да определим кой е този, който ни черпи енергията. И аз сега ще ви разкажа няколко случки, които са свързани с онова, което съм наблюдавала при срещите си с хората. И ще се опитаме да бъдем наблюдателни и да разберем какво се случва, когато се срещаме точно с такъв тип хора. Най-често срещаният тип в компании са хората, които много говорят. Някои ги наричат дърдорковци. Други казват, че ги е хванала логореята, т.е. непрекъснатото говорене. Трети казват, че им се надува главата, докато ги слушат. Но всъщност, този тип хора, повечето от тях са енергийни вампири. Те се стараят да привлекат вниманието на хората към себе си, защото привличайки вниманието, те получават енергията им. И когато това е свързано не с голяма компания хора, а да речем с някакво приятелство, между мъже, между жени, между мъж и жена, понякога единият партньор се усеща изчерпан. Всъщност, онова, за което те са си говорили, не е нещо кой знае какво. Това са обичайните неща. Но
Този човек през цялото време не е млъкнал. Той е говорил 1 час, 2 часа, 3 часа. И онзи, който е до него, е дал цялата си енергия в този разговор, докато го е слушал или докато му е отговарял. Това в днешно време се среща много често при разговорите по телефона. Имаме всякакви познати, приятели, приятелки, които искат да черпят от енергията ни. Те може би самите не съзнават, че са енергийни вампири, но те се опитват да си набавят енергия, тъй като тя им е жизнено необходима. Те могат да ни държат с часове на телефона. Срещат се много хора около нас, които се опитват да упражняват натиск върху нас. Например, ти можеш да ми помогнеш, помогни ми, направи за мен това. Тоест, това са хора, които непрекъснато стоят до вас, независимо кои са те. Те могат да са във вашето семейство, те могат да са ваши роднини, те могат да бъдат приятели, те могат да бъдат партньори, те могат да бъдат съседи, те могат да бъдат колеги, няма значение кои са те. Включително те могат да бъдат непознати хора от улицата, които искат да упражнят натиск върху вас. И само от вас зависи дали вие ще се поддадете на този натиск. Но този натиск може да бъде не само вербален, т.е. чрез думи. Той може да бъде чрез действия. Да тръгнат към вас, да ви хванат за ръката, да ви обясняват някакви неща. Т.е. да ангажират вашето внимание с самите себе си. Освен това, този натиск може да бъде вкъщи, когато става дума за партньори, в семейството. Той може да бъде чисто физически, т.е. те да искат нещо да направят. По този начин се получават тези много големи физически сътресения в семейството, когато единият партньор посяга върху другият партньор, когато казва, аз искам ти да ми помогнеш, нали? И всъщност това се отразява не само физически, а и чисто психически върху партньора. Друг начин да разпознаете енергиен вампир, свързан с така нареченото мрънкане. Сърбите имат една много хубава дума, нали, за това мрънкане. Те наричат тези хора катастрофичари или жените катастрофичарки. Какво имам предвид? Това са хора, независимо дали те са мъже или жени, на които вечно нещо им се е случило. Те са болни, нещастни, унеправдани. Те търсят клон, на който да се прикрепят. Те търсят някой, нали, за когото да се хванат. Те търсят жертва, в която да се впият, образно казано, като пиявици. И всъщност, на тези хора, нали, като ги слушате, нищо не им е наред. Те нямат дом, те нямат семейство, те нямат деца, те нямат пари, те нямат щастлив живот. Просто безброен е списъкът, който те могат да ви изредят. Какво те нямат? Каква е тяхната цел? Тяхната цел е да привлекат вашето внимание. Вие да сте им на разположение. Вие да се втурнете и да им помагате. Тоест, те да предизвикат едни такива чувства на съпричастност, на желание от ваша страна да им помогнете, на състрадание от ваша страна, т.е. във всички случаи тези хора искат едно единствено нещо от вас. Вашата енергия и вие да сте им на разположение. Следващата група енергийни вампири, с които съм се срещала, са така наречените ласкатели. Аз съм сигурна, че много от вас са срещали подобни хора, които говорят всякакви суперлативи за вас. Те ви обясняват как вие сте умни, красиви, добри, прекрасни, чудесни, герои и какво ли не още. Тоест, това е техния начин да се доближат до вас, да ви станат близки и по всякакъв начин да черпят от енергията ви. Но
При тези ласкатели винаги има обрат. Какво имам предвид? Така както те ви говорят, нали, ето ти си добър, ти си умен, ти си красив, или ти си страхотен, или ти си добър приятел. В следващият момент те се обръщат към вас и нещо искат. Помогни ми, направи нещо за мен. Дай ми еди какво си. Или ела с мен до еди къде си. Или те постъпват по един друг начин. Ето, ти имаш това, а аз нямам. Ето, ти имаш семейство, а аз нямам. Тоест, вие да започнете да усещате едно чувство за вина. Че ето, виждате ли, вие всичко си имате, пък тези хора, горкичките, те нищо си нямат. И по този начин те ангажират вниманието ви към себе си. Какво имам предвид? Вие започвате да мислите, ма как да му помогна сега аз на този човек, нали, или на тази жена? Какво мога да направя аз? Тоест, вие забравяте себе си и вие започвате да мислите за проблемите, които има този човек, или за неговите грижи, или за това, че той е нещастен. Един път провокира ли вашето внимание, независимо, нали, по кой начин, в коя посока, чрез какво, вие вече сте хванати в примката на този енергиен вампир. И вие вече сте му на разположение, докато не направите нещо с думи, с действия или по някакъв друг начин, нали, за който аз по-нататък ще говоря, за да се освободите от тази примка. Има още една група на така наречените клюкари, аз така ги наричам. Това са хора, които всичко знаят за всички. Това са хора, които имат цялата информация на този свят за всеки. Тоест, това са хора, които в желанието си да ви бъдат полезни, в кавички, идват и се прилепват към вас. Например, ако вие сте нов в работата, в фирмата или в блока, където сте се преместили, те са първите, които се появяват. Те са винаги отзивчиви, те са винаги услужливи. Това нямате, те ще ви го донесат. Нали, имате нужда от еди какво си, те ще ви помогнат. И всъщност, вие ставате жертва на тези хорица, които изобщо не са безобидни, така както те ви държат на разположение, за да ви говорят, нали, разни неща за този и за онзи, в следващия момент те започват да ви ангажират със себе си. Тоест, те започват да разказват някакви неща, в които искат да ви направят съпричастен, за да им помогнете. Друга група са така наречените скандалджии. Аз съм сигурна, че сте ги срещали много често. Това са хора, които искат да ви провокират. Тоест, вие пазите дистанция, вие не искате да влизате в конфликти, но това са хора, които ви карат да влезете в конфликт. И те го правят независимо по кой начин. Дали по вербалния, чрез думи, дали по физическия, чрез действие или чрез нападение, образно казано. Нападението може да бъде чрез думи и чрез действие. Какво правят те? Те се стремят да ви изкарат от равновесие. Така както вие сте един цилиндър с енергия, в момента, в който те ви нападнат, защото те това правят, вие сте в стрес и част от енергията ви излиза навън. Тоест, те са се наситили по този начин, като са ви провокирали или като са вдигнали скандал. Много често, например, това се случва в магазина или по опашки, ако някъде чакаме или нещо чакаме, или да речем в градския транспорт. Винаги има някакви такива хорица, които се появяват изневиделица, т.е. от нищото. Те взимат част от нашата енергия и след това заминават. Така че много трябва да внимавате, ако се намирате в ситуация да сте провокирани, по никакъв начин не позволявайте на себе си да участвате в тази разпра, в този скандал или в този конфликт, независимо за какво се отнася той. И има една група, която аз я наричам групата на психопатите. Съжалявам, че така се изразявам. Но около нас е пълно с хора, които нещо са преживяли, които са неудовлетворени от живота си,
които нещо са понесли в досегашния си живот, независимо дали става дума за деца, дали става дума за зрели хора или става дума за вече възрастни хора. Тези хора се държат по начин, който ги отличава от останалите. Защото психически те не са добре. И понеже не са отишли на психиатър или на психолог, не си пият лекарствата, а се стараят по всякакъв начин да намерят енергията, която им е необходима наоколо, в обществото около тях или в живота си, независимо дали става дума за семейния им живот, дали става дума за работата им, дали става дума просто да излязат на улицата и да направят скандал. От тези хора трябва вие много да се пазите, защото на пръв поглед те не ви изглеждат агресивни. Те могат да бъдат мили, любезни, но до един момент, когато вече проличава истинската им същност. Това са хора, които се прилепват към вас като пиявици. Няма значение по кой начин това ще стане. Те могат да бъдат колеги, те могат да бъдат приятели, нали? Но те със сигурност имат някакъв друг проблем, който те не лекуват, говорим чисто психически проблем. И те имат нужда от много енергия. И понеже не си пият хапчетата, това чувство за липса на енергия не е притъпено, не ги поддържа в едно такова състояние, в което да не се изявяват. Тоест, когато те си пият лекарствата, те могат да си стоят вкъщи или да си стоят в работата кротко и да не създават проблеми. Когато не си пият лекарствата, те започват да правят драми от всяко нещо, започват да влизат в конфликт с всеки човек, започват да търсят, както казва нашият народ, подвола теле и започват да търсят поредната жертва. И тук няма значение за тези хора, дали те са ви близки, или са ви познати, или са ви непознати. Ако те са ви набелязали като някой, от когото те могат да получат енергия, те могат да процедират по различен начин с вас. Какво имам предвид? Те могат да се опитат да ви станат приятели, да ви занимават с техните проблеми, колко те са зле, какво се случва и така нататък, за да ги съжалите. Или те могат директно да се обърнат към вас и да кажат: ето, аз нямам пари, а ти имаш пари и можеш да си позволиш това и това. И аз искам да ям еди какво си, и аз искам да пия еди какво си. Тоест, те провокират това с чувството за вина. Да го кажа така. Психопатът е човек, който много добре е разбрал по какъв начин да ви манипулира. И той това го прави всеки път избирателно. Ако вие сте в това настроение, той постъпва по този начин. Ако вие сте в друго настроение, той постъпва по друг начин. Тоест, той може би е малко като хамелеон, така да се изразя. И никога с него вие не можете да кажете: ето, той ще постъпи така или той ще постъпи по друг начин. Тоест, той постъпва избирателно във всеки един момент. Така че, когато видите около себе си хора, които имат някакви психични проблеми, да, те могат да ви говорят за тях, те могат да ви обясняват 100 истории, дали вярни, дали измислени, няма значение, но винаги имайте повече от едно на ум. Че този човек се домогва до вас, че този човек се опитва да ви вземе от енергията, той се опитва да ви държи на разположение, да сте му на разположение, тъй като за него вие сте един прекрасен енергиен източник. Този човек може да иска емоционално да се обвързва с вас. Какво се случва? Например, приятелки
От училище, от университета, от работата. Нещо се случило, нали, на едната, да речем, някаква тежка ситуация. Разделила се с приятеля си, развела се с мъжа си и така нататък. И тя държи другата приятелка като куче на каишка, което да й е на разположение. И в момент, в който другата не иска да й бъде на разположение, срещу нея се изсипват всякакви обвинения. Тя бива обявена за най-черната, за най-лошата, за най-долната, както се изразяват бабите. И едва тогава приятелката проумява с кого си има работа. И има още една категория енергийни вампири, които са свързани с нашето ежедневие. Например, ние работим някъде. Шефът ни упражнява натиск върху нас, като този натиск е вербален. Като той се стреми да ни вмени чувство за вина, като той се стреми да ни изкара, как да кажа, най-лоши, най-черни, най-неработещи, всичко това, което може да се сетите в отрицателен смисъл. И той може да въздейства върху нас елегантно, интелигентно, като ни казва, ето, другите са си свършили работата, само ти не си направил това, това, това и това. Ето, погледни, това не ти е добре, онова не ти е добре, т.е. това е натиск върху вас. Този натиск обаче е елегантен, интелигентен, той не е свързан с насилие, но вашият шеф може да упражни насилие върху вас по вербалния начин. Той може да застане срещу вас, да ви вика, да ви крещи, да изкара всичките нерви, нали, които е насъбрал вътре в себе си, за да може да ви провокира и за да може да ви тегли от енергията. В момента, в който вие реагирате, вие сте вече отворени към него и по всякакъв начин той разполага с вашата енергия. Всичките тези примери, които ви дадох до момента, са съществували и преди това. В днешно време обаче, по наблюденията, които имам, аз бих добавила към енергийните вампири още две категории. Аз ги наричам, например, едната категория наричам така, сексуално незадоволени жени. По случаите, които имам, аз се срещам с жени, които са превърнали секса в номер едно, в най-важното нещо в техния живот. В момента, в който нещо около тях не е наред, независимо дали те имат връзка или семейство, на тях им е необходим и още секс, за да могат те да се балансират. И всъщност, те скачат от връзка във връзка. Например, те си имат семейство и скачат от връзка във връзка, за да могат да получат и допълнително секс. Това е психично състояние. Това не е толкова физиологично. Например, подобни жени, ако са приключили връзката си или ако са приключили брака си, те не могат да стоят сами. Самата мисъл, че са сами, ги подлудява, така да се изразя. Те търсят някого, за когото да се хванат. Това е точно психичен проблем. Сами на себе си те не са достатъчни. Те имат нужда от партньор, но този партньор трябва да е там, нали, те да са му нахлузили примката и той да стои плътно до тях. Освен това, когато са сексуално неощастливени, те се впускат в безразборни връзки. И няма значение, да речем, дали човекът им пасва като личност или не им пасва. Т.е. те не се интересуват от човека като личност, като същност, като интелект. Тя ги интересува само сексуалното общуване с него. И това може да продължава до безкрайност. Когато сте обкръжени от подобни приятелки, вие сте зависими от тяхното настроение. Тоест,
те все едно, как да кажа, във въздуха витае едно напрежение около тези жени. Във всеки един момент те търсят някого, когото да набележат, т.е. те го набелязват сексуално, но вие знаете, че при сексуалното общуване самата сексуална енергия, която единия партньор отдава на другия партньор, е свързана с енергията на тялото му. Т.е. получава се един обмен и този тип сексуално неудовлетворени жени разполагат по най-добрия начин с енергията на партньора. Така че при този тип жени могат да се наблюдават различни връзки, например 2, 3, 4, 5 отворени връзки, например. Или семейство плюс двама любовници. На свободни начала живеене, нали, с няколко партньори, в такъв смисъл. Значи ние не говорим за това дали осъждаме това или не осъждаме. Ние живеем в свободно общество. Всеки сам преценява кое за него е добре, кое не е добре. Но имайте предвид, че един от тези белези на енергиен вампир са точно този тип жени, за съжаление. Те може би не го осъзнават. Нали, вие може да ги чуете отстрани как те говорят. Аз не мога да живея сама. Аз сега се разведох. Аз сега си търси мъж. Но намирайки този мъж, той не е достатъчен. Нали, тя търси и още някого. Или аз съм неощастливена вкъщи. На мен ми трябва любовник. Или на мен ми трябва още един партньор. Тоест, извиненията или обясненията на тези жени са различни. Но целта е единствено и само това. Енергията, нали, на този човек. Тоест, те са енергийни вампири. Другият тип, който наблюдавам много често, е на така наречените сексуално неможещи мъже. Съжалявам, че така се изразявам, не знам по кой начин да го дефинирам по-ясно. Срещала съм много мъже, които не правят секс, но говорят за секс. Аз по-нататък ще направя видеа, които са посветени на интернет връзките. Аз там имам големи проучвания. Написах даже една книга, която е посветена на интернет връзките. Но при наблюденията, които имах, аз се срещах с много хора, които по някаква причина бяха сексуално неможещи. Но това не им пречеше те да се представят в друга светлина. Те не правеха секс. Те говореха за секс. По този начин те сякаш искаха цялото внимание към себе си, нали, на другия пол. И по този начин те черпеха от енергията, нали, на тези жени, които им обръщаха внимание. Най-често това се получава, да речем, чрез различните електронни платформи, които са в интернет. В интернет пространството има вече много начини, за да може човек да се насити енергийно. Ние ще говорим по-нататък за това. Но енергийният вампиризъм е разпространен най-вече, нали, и най-често чрез електронните платформи. Там човек може да изчерпи събеседника си, който стои от другата страна, да се насити енергийно и повече да не го вижда. И да продължи, нали, към следващия. След като вече сме установили кой е енергийният вампир около нас, какво трябва да направим? Най-напред, ние трябва да направим дистанция. Тази дистанция може да бъде физическа, но тя може да бъде и мисловна. Например, ако усещаме, че този човек действително ни черпи енергията, обикновено този човек иска ние да го гледаме в очите, той ни гледа в очите, т.е. да има един такъв директен визуален контакт, ние можем
да създаваме илюзия, че го гледаме в очите и да го гледаме по-нагоре от очите, да речем тук, нали, в челото. Той няма да разбере, че ние сме направили този трик. Освен това, когато този човек изисква нещо от нас, което ние не можем да му дадем или не искаме да му дадем, директно трябва да кажем не. Тоест, казвайки не, това е все едно, изграждаме една вербална преграда между него и между себе си. И така можем, нали, да си помогнем. Тоест, той не очаква от нас отговора не. Или ние можем директно да назовем онова, което сме установили за него. Например, ти си енергиен вампир. Или ти си психопат. Или ти се правиш на жертва. Или ти си тип насилник. Тоест всичкото онова, което ние мислим, в момента можем да го изстреляме, образно казано, срещу него. Това ще го парира, това ще му донесе дискомфорт. По този начин ние ще спечелим време, енергия, ще направим, нали, директна защита, говорим първо по вербалния начин, след това като дистанция, нали, чисто физически. И ще можем по всякакъв начин да прекратим онова източване на енергия, което той се опитва да ни направи в момент. Ако не можем да направим нищо от тези неща, ние можем просто в съзнанието си да започнем да си казваме Господ, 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 Господ. Тези думи имат магическа сила. Те ще парират човека. Те няма да му позволят да не източва повече от енергията. И те веднага могат да ни помогнат. Това е бързия начин да си помогнем. В зависимост от това къде се намираме, ако ние се намираме някъде навън, ако сме сред природа, ние винаги можем да използваме тези природни източници в наша полза. Например, ако стоим до дърво или до растение, да застанем така, че то да е между нас и този енергиен вампир. Тоест, онова източване на енергия да минава през дървото или през растението. Тоест, да не стига директно до нас. За онези от вас, които са духовно осъзнати, т.е. които четат много езотерична литература, аз бих предложила да направят една чисто енергийна защита. Тя е много лесна. Например, ние си представяме едно време, нали, когато излязоха книгите на Пако Раван преди много години, той беше описал една такава защита, като да се скриете в яйце. Тоест, така както сте вие, нали, с вашата аура. Аурата, това е енергийната обвивка на тялото, вашата енергийна цялост, която обикновено енергийните вампири нарушават и по този начин те ви точат от енергията. Да си представите вашето тяло, все едно е скрито в едно бяло яйце. Най-лесно е бяло да си представите, някои се го представят и в друга светлина, но скривайки се там, вие повече не можете да бъдете по никакъв начин докоснати от енергийния вампир, тъй като вие стопирате източването на вашата енергия. Някои хора, които също се занимават с различни езотерични практики, успяват да направят една техника, която се нарича огледало. Как изглежда тя? Например, представете си, вие сте тук и пред вас все едно има една стена. Тази стена на предната си част, която сочи към онзи, който ви източва енергията, вие си представяте, че е огледало. Тоест човекът, който е срещу вас и е енергиен вампир, все едно не вижда вас, а вижда едно огледало, в което той се е отразил. Тоест по този начин
онова източване, което той се стреми да направи към вас, не може да стигне до вас. Но пак казвам, това е за хората, които се занимават с различни езотерични практики, които следват различни духовни учения, които са в час, образно казано, с тези неща и могат да се справят с визуализация. Визуализацията е да се опитаме да си представим нещо, което по някакъв начин да ни помогне. Освен това, в днешно време привържениците на езотериката използват едни такива способи на нумерологията. Това е защита чрез числа. Съществуват най-различни схеми, по които човек може да се защити. Например, най-лесната схема е с така нареченото число на доктор Ша. Това е един китаец, който е създал една числова система за помощ, за защита, за лечение и неговото универсално число, което като го кажете, нали, има всъщност и думички, които се казват, аз сега ще ви го кажа, но ако това ви интересува, вие ще потърсите в интернет, има много информация по тези въпроси и когато кажете това число, вие получавате все едно помощ свише, вие получавате енергия, вие получавате помощ, ако трябва да се лекувате. Числото на доктор Ша е следното. 3-3-9-6-8-1-5. Сан, сан, ил, лио, ба, яо, ву. Аз ще напиша думичките и числото в субтитрите, но имайте предвид, че с това число вие можете много бързо да получите помощ и подкрепа. Говорим духовна помощ и подкрепа. Независимо за какво става на въпрос. По този начин вие сте чути. Освен това, в днешно време се говори много за числата на един руски езотерик Григорий Грабовой. Тези, които се интересуват, могат да намерят в интернет много информация. Кое е важното при тези числа? Той има числа, които са за хармонизиране. Той има числа за лечение на различни болести. И ако вие вярвате в тези неща, можете спокойно да използвате тези числа. Но той има едно число, чрез което, ако вие се молите за нещо, или ако искате да се лекувате от нещо, винаги трябва да започвате с него. Това число е 10 на минус 17. И след това вече вие решавате какво точно искате. Грабовой твърди, че когато кажете 10 на минус 17, все едно Бог ви чува. Ако вие се молите, той чува молбата ви и той ви помага. Ако вие искате да се лекувате и започвате с това число, все едно Бог ви помага вие да получите необходимото лечение. Съществуват още най-различни техники и практики и в зависимост от това с какво се занимавате вие, дали вярвате в езотериката или не, вие ще намерите вашия конкретен начин по който да се защитавате. Това, което аз мога да ви кажа от личен опит за защита в къщи, когато се приберете, защото не винаги можете да се защитавате там на място, когато сте нападнати от енергиен вампир, но в къщи вече прибрали се, можете да си помогнете сами. Най-напред, в момента в който се приберете, трябва веднага да пуснете душ, топъл душ. Трябва веднага да хапнете нещо сладко и да пиете нещо сладко, например топъл чай. Важно е да е топъл чай и да е подсладен, независимо с какво го подсладявате. Другото, което е важно, след това, като се преоблечете тези дрехи, нали, по които е полепнала тази отрицателна енергия, да ги хвърлите за пране. И след това да вземете светена вода
или вода от киприянови молитви. Да си намокрите ръцете, да си намокрите челото, бузите, лицето, шията. Просто по тялото, където можете да намокрите, да наръсите косата, защото косата, всъщност отгоре е седма чакра. Това е важно. Да си изпечатате от интернет, ако го нямате вкъщи, Псалм 91. Това е един библейски псалм. Ако вие усещате дискомфорт, ако усещате притреперване, ако ви е студено, това са все признаци, че вие сте енергийно изчерпани. И трябва веднага да си помогнете с тези неща, които изброих. Но трябва да седнете, да облечете някакви топли дрехи, за да може температурата на тялото да се балансира и да започнете да четете Псалм 91. Трябва да го прочетете минимум 14 пъти. Ако успеете да се балансирате в този ден, това е чудесно. Ако обаче изпитвате дискомфорт, т.е. нямате сила, нямате енергия, усещате се зле, това притреперване, усещате студ, това са все характерни признаци, че на вас ви е изчерпана енергията от този енергиен вампир. Така че продължете и в следващите дни да четете Псалм 91 по минимум 14 пъти. И така ще усетите как по някакъв начин енергията в тялото ви се балансира. Сега, някои си представят една такава техника, която е пак, нали, по Пако Рабан. Представете си, че сте, да речем, в един цилиндър или в едно яйце и че все едно, нали, това яйце вие го пъхате в една турбичка, образно казано, и тази турбичка вие я завързвате отгоре, нали, както е яйцето, вие я завързвате отгоре с връзка и никой не може да я развържи. Говорим, това са все техники и практики, ако вие можете да визуализирате. Ако не можете, е достатъчно да направите другите неща, нали, за които казах. И още една техника, която е свързана пак с помощ. Можете да си представяте как цялото ви тяло лежи и всъщност с една бяла превръзка, като тип бинт, например, вие обточвате цялото тяло, все едно. Вие правите възелче там, където са краката, и тази лента все едно е прехвърляте по цялото тяло. Като ръцете ви трябва да са до тялото умотани, това си го представяте всичкото, и там, където е главата, вие отново правите един възел, т.е. тази превръзка около цялото тяло, която е бяла на цвят, никой да не може да я развърже. Подобни техники помагат много, нали, ако човек има въображение. Ако няма, може да опита, ако вярва в тези неща. Но пак казвам, много е важно за вас самите в какво вярвате и в зависимост от това в какво вярвате, вие може да получите помощ от тази посока. За да можете да се балансирате достатъчно и през следващите дни, е необходимо да се занимавате с неща, които обичате. Кои са тези неща? Например, ако обичате да пеете, да танцувате, да се разхождате сред природата, направете го. Това само ще помогне на тялото ви да се балансира енергийно. Това ще помогне на тялото и на душата ви да получат една хармония, едно спокойствие, да получат една добра енергия, когато се разхождате особено сред природата и когато създавате за себе си прекрасни емоции. Прекрасните емоции в лицето на танците, на пеенето, на музиката, изобщо, нали, като цяло. Или може да гледате различни произведения на изкуството, може да отидете на изложба, която обичате, да гледате картини, които харесвате. В смисъл такъв, да наситите душата си с прекрасна енергия, а ние сме душа и тяло. Тоест, насищайки душата си с прекрасни преживявания от онова, което получавате, когато гледате произведения на изкуството, или се докосвате до изкуството в синкретичния му вид, чрез танци, музика, пластика, изобразително изкуство, помагат със сигурност на тялото ви.
то да балансира този цилиндър от енергия, който е бил нарушен от енергийния вампир. Ние можем да говорим още много за тези енергийни вампири, но основното, което исках да ви кажа в това видео е да не се страхувате, да сте внимателни, да сте наблюдателни, да ги разпознавате, да се пазите, защото най-важно в този живот е ние да пазим енергията на тялото си, енергията на нашето тяло е символ на енергията на нашата душа. Тоест, докато тялото ни е живо, докато е здраво, тази душа ще остане в този живот, в него. В момента, в който ние позволим да ни източат енергията чрез различни болести, чрез енергиен вампиризъм или чрез различни стресове, които ни се случват в живота, свързани с конфликти, в която и да е посока, ние все едно разболяваме тялото и по този начин душата няма много време, за да живее в него. Тоест, народът ни го е казал правилно. Здрав дух в здраво тяло. Тоест, нашата душа се усеща прекрасно и хармонично, когато тялото ѝ е здраво и когато тялото не позволява някой да източва неговата енергия. Ако вие имате интерес към енергийните вампири, по-нататък ще направя и още видеа. Благодаря ви от сърце, че днес бяхте с мен и слушахте това толкова дълго видео. До нови срещи със следващите видеа. Довиждане!